Снимам, бат! Снимаш, добре. Снимам. Никога няма да прослушам Babyface Clan. На здраве! На здраве, бате, на здраве. На здраве! Айде на здраве. На здраве! Айде пибе да тиеба майката. Рок! Утре мога да пуснеш по фейса. Ще пуснем. Нали така, уиски? Цувка? А що няма да прослушаш Babyface? Защото не ми харесва. Ама те могат след време да ти харесат. Това нещо като интервю ли се получи? Разбира се. Чакай, Извинете. вие интервю ли ще искате? Ама разбира се, че искаме интервю. Значи аз като бях в Либия... Кажи, че като бяхте в Либия, слушахте ли Babyface? Имах... Насо Русков Копелен Имах тамън... Не ви 5 бейбифейса. Колко фейса имах? 5 фейса? 5. Имахте ли Babyface в фейс? Babyface имах 3. Добре, Насо Русков, слушахте ли го? Насо Русков там е познат като Насо терориста. Да, добре. Да, това е началството. Нали началството? Тихо. Тихо има снимаш. Разбира се. Слушай Насо Русков. Най-великият поет на Балканите. Уиски, бебе! Ти ще слушаш ли Насо Русков? Уиски, бебе? Чичо ти не иска да слуша Насо Русков, ама... Ти ще слушаш ли Насо Русков? Уиски in the jar, нали? Аз вика ще слушам не Насо Русков, ми Уиски in the jar. Брат, ти що не искаш да слушаш Насо Русков, бе? Не знам, защото ми е противен, откъде да знам. Що ти е противен? Къде да знам, бе? Добре, какво ти е направил? Не знам, бе, не ма кефи просто. Добре, ако след 2 години та кефи, примерно. Ще го прасна. Ако ма кефи, ще го прасна. Не така. Ало, сержанта? Къде отиваш, бе, сержанте? Ела тук. Ела. Оеп. Сержанта. Това е сержант. Насо Русков е бог! Това се снимай себе си, като го казваш. Не снимай мене да го казваш. Това после ще монтираш звука, нали? Ще монтирам. Аз те знам. Не мога да псувам на майка, защото си ми брат. Нали така? Богданович ще монтира. Богданович! Богданович ли? Кой е Богданович? Какво беше? От... Твоите устни на Богданович ушите, нали? Да. По-скоро от твоите гащи на Богданович ушите. От твоята остав на Богданович компютерата. От твоята остав на Богданович компютърата. Само да ни ти свърши паметта, че 100 лова от телефон. Ще ми свърши. След малко, нали? Абсолютно. Как мислиш уиски? Да, уиски in the jar. Ти какво ще кажеш? Опа! Уиски, ти какво мислиш за... За Насо Русков. Чакай, внимай. За Babyface. Да. Внимай, бе. Ще паднеш. Ма това не ти дъхва, най-добре да сложиш противогаз. Иначе ще се напиш. Нали така?